Плодовете и зеленчуците поевтиняват на стоковите борси и тържища у нас анализът е от Държавната комисия по стоковите борси и тържища. При зеленчуците най-силен спад се регистрира в цената на оранжерийните краставици с 15% за седмица. На едропоборсите те се търгуват средно за лев и 48 стотинки за килограм. Вносните също поевтиняват до лев и 20. Картофите от внос са поевтинели с 4 стотинки до 74 стотинки, а килограм от пресните се търгуват за лев и 49. И при репичките трендът е надолу. Те са поевтинели с 14% до 43 стотинки. Пазарът при зелената салата е подобен. Цената и се е понижила до 41 стотинки за брой. По-различна е картината при доматите и зелето. На стоковите борси вносните домати са поскъпнали с 25 стотинки до близо 2 лева. Оранжерините се продават за 2 лева и 43 стотинки за килограм. Зелето от внос е скочило с 5 на 100 до 61 стотинки. И към плодовете. Цената на бананите, портокалите, ябълките, ягодите пада, докато при лимоните се покачва. Бананите се търгуват за 2 лева и 42 сотинки, портокалите за 98 сотинки, вносните ябълки за лев и 5 сотинки, ягодите за 3 лева и 12, а лимоните 2 лева и 13.